На 31 години, от град Бургас, 136 кг. Юрий Божанов, Божанката! На трето място, на 27 години, 120 кг от град Бургас, Станислав Стойков! Още едно международно участие на 45 години, подчертавам 45 години, 90 кг от Букурещ, Василий Джовани! Аплодисменти! Пети ще стартира на 24 години от град Бургас, 124 кг, Стоян Василев! Нашите гости, двамата участници от град Пещера, 6-то място на 26 години, 115 кг. Иван Мрянков, миналия шампион от град Созопол, аплодисменти силни за него. И една млада надежда, скъпи приятели, на 19 години от град Пещера, 100 кг, Станимир Тодоров. И така, скъпи приятели, искам да ви представя и председател на Българската федерация на силовите атлети и главен рефер на това състезание, господин Мирон Йорданов. Аплодисменти за него! По традиция той ще изкаже няколко думи в самото начало. Здравейте, Бургас! Благодарим ви, че за поредна година сте домакин на нашето състезание и кръг от държавното първенство, което в случай е открито, защото имаме гости от Румъния. Надявам се да станете свидетели на едно много силно и интересно състезание и най-вече по този начин да подкрепим кампанията на Министерството на младежта и спорта на община Бургас, специално подкрепена от вашия кмет, господин Димитър Николов, и от Българска федерация на силовите атлети, а именно силните срещу дрогата, една кауза, която развиваме доста години и мисля, че все нещо успяваме да помогнем. Така че няма ви досаждам повече, надявам се да стане едно силно и интересно състезание. Приятно гледане!